И какво става, приятели? Днес ще снимаме пак на Бъжевши. Този път с моя друг братов човек. Това сега ще се присъедини към сервера. Здрасти, как сте? Здрасти. Те са много. И тук ще го причакам сега. Ще вляза. Ето, влязох. И не мога да... И мога да вземам и нещо да прецакам. Ето, бе. Здрасти. И мога да вземам и пак трябва да го рестартирам, защото нещо му е станало. И... Защото е... Така, тук... Някакво складче, вече няма тук никой да се знае. Аз... Дик ме е леглото, бе. Или се бях принесъл тук при вас. Ето. Добре. Какво ще правим сега? Нещо оцелява. Така... Идем да копаме. Само имаш ли кирка да се взема? Ще ти направя. Ето това. Ето. Ето ме тук за тебе и леглото. Ай, надолу в мината. Айде. Тази игра е хубава, ако искате си я изтеглете. Аз не знам какъв ви е вкуса за тази игра. Знаете, че не говоря толкова често. Тук ще покопаем малко. Да. И копая от тук от тази страна. Добре. О. Това не е копането, бе. Те котиви, бе. Чакай, епота. Тук, бе. О, надолу. Ето. Айде да отивам. И който мънка, но не знам дали виждате. Но ето така. Зацепим. И на мен. Ето какво. Чакай. Че е така яко събираш камъни и си направиш, например, барака и бях. Ето ще е като истинска с дървето. Мънки идеите са ми тук. Айде бе, там! Там бе! Ето тук ще правя. Да, кол. Кол. Добре. Иди направи пак копа. Сега. И при теб има кол даже. Чакай ще го изкупам малко. Аз не намерих. Защото аз го изкупам. Ето го тук отстрани. Аз изкупая тук малко горе. Що натам бе? Що насам? Стига ме би, бе. Но защо купаеш на това? Идем да направя. Добре. Аз съм тук. Аз да купая факли ли казах? Не, да правиш, майче казах. Че се обърках. Ти си пропусна едно такова. Въглен. Едно купче въглен, да. Ако изкупа. Има още, бе. Знам. Стъмнило се, ама няма нещо, ние ще купаме.
виждам тия въглени бе, човек. Тук не се каже, ги виждаш. Колко е струмно. Сега ще дойда. 16 факта. 16 ли направи? Да. Но тук е тъпо, защото не мога да се бяга. Къде бе? Вау, има още въглени. Идвам. Знаете, ако чувате други звуци, просто сме у баба. У моята баба. Да. И у моите. Е твоя, да. Ние сме братчета. Така. Аз ги вкопах. Добре. Поне поставих тук да ми се... Мето, нали? Не, почти ми ти схъби кирка. На мен не. 21 въглени съм събрал. Аз 5, защото правих Ти така. бе. 7. Вау, намерих още. И аз. Чухте ли какво се получи? Само Делянко вика. Тя това вика, че давай. ти говориш по телефон. Само Делянко вика. Може Намерих да още и аз да викам. поставиш една пака, че ги не ги виждам. Ето сега. Ей, Ооо! what the fuck? Ти постави на въглен факт. И тук има един. А не. Ние само въглени намираме. Да отиваме ли нагоре? Не, аз ще купам долу. За Айрон. Гей ли ми каза? Не, казах окей. Аз чух гей. Сега съм Имам от 7 минути. И не. Сега поставям 8. Да не ми да Ние почти дълго време играем и да намерим някакво даймонд. Даймонд. Той е Айрон, сме намерили по Даймонд. Някой Свършим. път де. Не точно сега. Свършим и кирката. Толкова много камъни съм копал, че събрах един стак. Мисля го правя 9 минути. Още малко. Докато се кача. Сега ще остана 9. Така чуме. Да. И това беше всичко от мен, приятели. Надявам се Чао. да ви е харесал клипа. Абонирайте се, пишете в коментарите на какво искате да игра. Коментирайте, показвайте на приятели. И всичко добро. Чао. И чао.